съм те, бе, Росене, питах ли те какво мислиш? Ами питай, бе! Питай, бе! Иво, не мога да те позная вече, братле. Не мога да те позная вече, братле. Не си ти! Всичко сме правили с тебе двамата. Всичко! Да, работили сме. Да, правили сме глупости. Но никога не сме преминавали някакви морални граници. Никога! Морални граници? Морал? Яс огледай, бе! Огледай се, бе! Вижда си някъде морал тук, бе! Вижда си някъде морал тук, бе! Има ли място тук за морал? А? Морал тук няма.